Запознайте се с Netera TV, българска телевизия онлайн. Телевизионните канали са удобно подредени в категории с превю и IMDb рейтинг. С Netera TV можете да продължите гледането откъдето сте стигнали, да превъртате бързо напред или назад и да намерите следващо предаване още докато гледате. Гледайте на до 5 устройства едновременно с един акаунт, на смарт телевизори Samsung, LG и всички Android TV, на мобилното си устройство или онлайн на лаптоп. Пробвайте безплатно за 48 часа. Netera TV – българска телевизия от всяка точка на света.